Здравейте, аз съм Шаро Хикс и добре дошли в следващия епизод на Крани! Опала! Ето, че днес също се падна даскалото. И така, като гледам, ще играя с някой от вас, понеже трима от петима са българи. Включително и мен, което значи четирима. И Боби Готиния се падна да бъде Крани. Ами добре, да се захващаме за работа. Надявам се тези хора да знаят какво правят, защото иначе... Какво? What? Тази игра не спира да ме изумява със своите гличове. Взех дрила и започвам да дупча стените. Така, не знам защо идвате с голи ръце, но на мен ми трябвате с пълни ръце. Някой да вземе от тук чука и да счупи дъската. Мале, този човек колко бързо тича. Ооо, колко ли пъти си е подобрил скоростта, не знам, но... Едва ли някой ще успее да го хване? Дай ми ги! Дай ми ги! Не на там! Не на там! Боже мили! Не ходи на там! А, ела, ела, да, дай клещите! Дай клещите! Дай клещите! Пенчо! Не знам какво правят тези хора, но в момента ме затрудняват. И това е последната стена, която трябва да продупча. Като тук имаме... Сега! Какво? Вземи ключа па! Ааа, боже господи! Взимам клещите! Да. Теб няма кой да те настигне спокойно. Вижте го само как тича. Като някоя антилопа е! Аз отивам да режа. След като срежа онова там, най-добре да се вземем с онази там врата. Този пич има такъв спид. А не съм го видял да свърши нищо полезно. Да, не си. Аз преди си го отворих. Балата е чак в дъното на коридора и няма шанс да ни хване. Вече почти 5 минути играя и единственото, което успях да свърша, е да срежа онова там, за да отключа тук. Сега отивам за ключа към червената врата. Чука, не знам къде го дянаха, изобщо намерих ли го, то всеки пипа нещо и после го оставя на рандом място. Без дори да го използвам. Ето сега, например, ключа. Защо the hell е тук? О, бабо, стига си ме разкарвала, бе. Сега заради нея трябва да обикалям чак от тук натам. А онова момиче ще умре. Здрасти. Така, нося ключа. Отключи се бе врата. Готово. Сега трябва ни key карта, кробарче и чукче. О-оу, о-оу. Сега нарочно ли мен ще преследваш, а? Така, съжалявам, но аз измъкнах. Останете си в час, ученици. Не напускайте класната стая, моля. Сега ще взема тази дъска и ще отида натам. Опала. Така като гледам, ай всички са си измъкнали. Поставям дъската и искам ти да срежеш това. Супер, браво, харесваш ми. Проблема е, че ни остават две неща. Давай. Този не ме видя, че дойдох на тук, супер. А така, кони си го натам. В туалетната никой не е влизал. Или поне не съм видял да влизам. И аз тук успях да открия кралбара. Което е много добра новина, понеже ни остава единствено синият ключ. Бабата обаче реши да дойде точно там и сега трябва да обикалам. Видя, че няма да хване този пич. Вижте го как си бяга. На него не му пука изобщо. Това представяте ли си, ако и бабата тича така? Просто ако всички тичаме така, ще е много по-трудно, защото всичко ще е по-бързо. А в момента все едно сме на бавен кадър. Добре. Той носи key картата. Пич, активирай. Готово. И сега ни остана само ето той нещо. Давайте, синият ключ. Къде ли обаче може да е той? Лордмастеро, открий синият ключ. Охо, той го откри. Супер, давай, давай,
Ще се измъкнем! Може ли аз да отключа? Може ли? Не. А, подай! Спокойно ме, приятел. То май само аз и ти оцеляхме. Понеже не искам да приключвам толкова бързо и само да останем с едната врата, аз ще отида да отключа и другата. Единственото, което трябва да направя е да пренеса ето тези инструменти натам. О-оу. Човекът реши да завърши и да ме остави. Аз обаче ще пробвам нещо по-трудно. Балата ще преследва само мен, но не ми пука. Другото, което е, получавам по 15 долара, което е още по-добре. Това обаче е въгъла. Ще успея ли да го отключа и да избягам? Я да видим. Да. Добре. Сега трябва ми кейкарта. Малко не ми се вярва обаче да успея. Защото после когато се върна за кейкартата, тя ще е зад мен и аз не знам откъде трябва да тръгна да бягам. Може би ще се наложи да обиколя цялото даскало. За тази работа сега ще се опитам да си наваксам някоя друга секунда. Така. Това го таковах. Това ако не се лъжа, трябва да се среже. Дали тя няма да се върне сега и да ме изчака оттам? Я да видим, бабо! Няма я. Окей, супер. Ох, колко е хубаво, когато си получаваш по 15 долара, без да правиш нищо. А, тя идва чак сега. Хванала е бавния влак. Носи я и картата. Така, активирам от тук. 3 минути. Добре, ето сега вече трябва да действам по-бързо. Опасявам се обаче, че клещите са някъде на рандом място, защото там не ги видях. Което значи, че правя последна обиколка на цялата карта и ако не успея да открия клещите и не успея да се върна до тук, е гейм овър за мен. Всъщност клещите са отгоре! Сетих се, аз ги оставих горе. Мале, добре, че се сетих, защото ако бях тръгнал да обикалям училището, можеше и да не успея. Така. Тъкмо сега за хората, които не са знаели какво трябва да правят, показвам абсолютно всичко и за двете врати. Не всичко успях аз да мина, но... бабата! Тъмно се не види. Минута и 50 секунди някъде. Добре, че тръгна да ме гони, защото ако чакаше там, просто можеше да се мърда по коридорите. И аз да не успея да се отключа онази врата. Сега обаче всичко изглежда възможно. Така. И... готово. Вратата е отворена. Адиос, бабке! Уху! Получих 223 долара за това, че се измъкнах. До тук, хора, ще приключвам с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Освен това, линк към играта за хората, които не я знаят, ще сложа долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!